Колко литров? Да. Защо ли? Той е по-хубаво. Колко литров е аквариума? Това е 300 литра. 300 литра. Каква е възрастта на дискусите? Значи най-възрастният е около 2 години, другите са малко по-малки. Какво ядат по принцип? Значи с 3 вида храна ги храним. Един е суха храна. Суха храна на гранулки. Коя марка? На Тетра. Тетра дискус или? Тетра дискус, да. На GBL също има за дискус храна, също използваме. Това са основните, които храним. След това храним с ръчно приготвена домашна храна. С кайма и така? Кайма. И храним и с хюрном, това е варвана комар. Не ги привиквате към една и съща храна, нали? Не. А гранулираната си я ядат добре? Да, тя е като основна. Много стоп. Постоянно гранулирана и другото като добавка. И това става с гранулирана храна. Оборудването си е стандартно на Ферпласт? Сега специално този аквариум е с вътрешен филтър на Ферпласт. Супер. Стандартният, който си е за... Само че съм сложил вътре керамика, топчета микромек на GBL. Да. Нямаш забележки към марката, към аквариума? Не, абсолютно. Кондензацията как е? Защото обикновено Няма някой се оплаква. нищо не олива от никъде. Не, говорят и за по-осветление. Ние... Да, ти го виждаш и аз го виждам. Перфектно, няма да се изпарява, няма да олива отвънка да пропуска нещо капака. Няма забележки към производството. Бързо ли се стартира за дискуси? Не. Колко време му даваш? Честно казано, аз препоръчвам, ако правим нов аквариум, дискусите най-рано след 3 седмици. Да се сложат в аквариума? Да, като преди това минава няколко етапа. Чистата вода, махаме хлора, слагаме бактериите. Ако гледаме естествени растения, слагаме растенията. Ако ние слагаме по-непретенциозни рибки, постепенно увеличаваме броя на рибките и почваме по-леко да се храни, докато... И накрая дискусите. А ако е за възрастни, направо още по-сложно, нали? Още по-сложно, да. Самите риби им е по-трудно да се прехвърлят. Да. Те стрес изпитват. Много ти благодаря за съдействие.